О, не! Колата ви затрупана с сняг и няма как да стигнете до фитнеса. Междувременно, BG Alert ви сигнализира, че поради COVID-19 всички зали са затворени. Налага се да си останете вкъщи, но седнете ли на дивана, веднага губите мотивация. Чудите се, изобщо възможно ли е да тренирате вкъщи? Нямате нито нужните уреди от фитнеса, нито надъхващия треньор до вас. Стига с извиненията. Всичко това е възможно сега. Само единствено с нашия иновативен фитнес комплект. Той включва само 3 уреда, но с него имате всичко необходимо за пълноценна тренировка у дома. Комплектът представлява 3 уреда – Stepper, Upwheel и Chest Blaster. Всеки от тях тренира отделни зони на тялото. Степерът се грижи за долните ви крайници, като имитира движението, което се извършва по стълбите. Кажете чао на досадните килограми. Благодарение на този уред, тялото ви изгаря много калории, без дори да е нужно да напускате комфорта на вашата стая. Следващия невероятен уред е Upwheel. Той тренира коленните мускули, което спомага за стягане на фигурата и подобрява физическата кондиция и подвижност. Удобен за хващане, благодарение на дръжките покрити с противоплъзгащ материал, а двойното колело гарантира 100% стабилност. Извайте фигурата, за която винаги сте мечтали. Chest Blaster е иновативен тренировъчен инструмент за укрепване на гърдите, ръцете и цялата горна част на тялото. Той предлага регулируема степен на съпротивление от 100 до 200 кг. Достатъчен диапазон, за да продължите да се усъвършенствате неограничено. Всичко това може да бъде ваше на невероятната цена от 149 лева и 99 стотинки. От поддържане на форма до изграждане на мускулна маса. С нас успехът е на върха на пръстите ви. Само сега, ако си закупите продукта, получавате и подарък. Не чакайте! Започнете своето домашно фитнес приключение сега. Обадете се на номер 088 402 6612 и поръчайте. С нас вашите мечти са реалност. Мале, Ани, само да знаеш каква реклама гледах току-що. Реклама ли? Да, за 3 фитнес уреда комплект. С тях можеш да имаш мечтаното тяло и то от вкъщи. Да, сещам се за какво говориш. Една приятелка има абсолютно същия комплект от този, който нали сега го рекламират. И тя като цяло даде много добра обратна връзка. Каза, че много бързо има резултати, много е доволна, препоръчва го, скоро го ползва. Да, така че пробвай. Веднага го поръчвам. Поръчвай, да. 3 days later. Нищо, почивам си тук, гледам. Сетила съм се, ония фитнес комплекта, дет си го поръча, какво стана с него? Пристигна вчера, там го сложих. Какво, пробва ли го или само си го сложила там пак да събира праха всичките работи? Ха-ха, много забавно. Не съм го пробвала, но от понеделник почвам, нали знаеш? Да, знам, че тя твоите понеделници, твоите обещания. Сега стига се заяжала с мен. Стига с това фитнес, ела тук седни да си хапнем пуканки, че почна фермата.